И у нас вече има фирми, които работят с ден по-малко, а служителите почиват не два, а три дни. В началото беше особено трудно да свикнем с така по-краткото време, с което разполагаме. Впоследствие обаче свикнахме, защото започнахме да си задаваме въпроси като мога ли това нещо да го свърша по-лесно? Мога ли да говоря вместо с трима колеги с двама? Мога ли да напиша това нещо вместо на две места на едно? Или кратката дума за всичко това, което казваме, оптимизация на процеси. Въпреки по-краткото работно време, фирмата не е намалила заплатите на служителите. Във всеки от екипите остава само по един дежурен в петък. Много добре се отразява лично на мен. Аз се чувствам много по-продуктивен, много по-зареден. И общо взето успявам да си така да си напасна ежедневните ангажименти, че да успея да се вкарам в тези 4 дни. Да, понякога не стигат, но е хубаво човек да знае, че има опция в петъка дали да отворя лаптопа или не. Според Асоциацията на индустриалния капитал в България, 4-дневната работна седмица е неприложима за нашата икономика, защото ще доведе до намаляване на производителността на труда. 4-дневната работна седмица е приложима за икономики, които са високо производителни и иновативни. Българската икономика е не толкова високо производителна, не толкова иновативна. Българската икономика е трудоемка. Какво означава това? Българската икономика, за да расте, трябва да се влага повече труд, повече материали. Тоест, ако се намали работната седмица от 5 дни на 4 дни, това ще се отрази пряко върху обема на произвежданата продукция. Синдикатите предупреждават, че преминаването към 4-дневна работна седмица не трябва да нарушава трудовите права на служителите, нито да се отразява на техния трудов стаж. Когато работиме на съкратена работна седмица, съответно бихме стигнали до един намален работен месец. И оттам да последват негативни последици. Затова синдикатите разглеждаме и като възможност намалената работна седмица, но и като така опасност да не се отнемат извоювани вече трудови права на работниците и служителите. Няколко държави в Европа вече експериментират с идеята за по-кратка работна седмица. Това са Испания, Португалия, Белгия, Великобритания и Финландия. За новините ОНР, Даниела Владимирова.